А Украина атакува с дронове руска база на окупирания полуостров Крим. Руската редакция на BBC съобщава за нападение на два военноморски дрона, като цитира назначеният от Москва губернатор на Севастопол Михаил Развожаев. Уточнява се, че руското командване е задействало силите за противоподводна отбрана и защита от саботажи. През последните дни Севастопол е една от основните цели на украинските въоръжени сили. В резултат на удара по щаба в Севастопол на 22 септември са загинали 34 офицери, сред тях и Виктор Соколов, цитира силите за специални операции, вестник Украинская правда. Поне още 150 души са били ранени в резултат на удара по щаба. По-рано днес властите съобщиха за контролирана експлозия в сградата.